Как в България могат да бъдат открити повече денонощни аптеки без финансиране от данъци? Когато в България някой живее в средата на нищото, обикновено за този човек наблизо няма денонощна аптека. В същото време, чрез данъци, държавата финансира поддръжката на денонощни гари в някакви малки селца. И моята идея е, когато тези гари, касите, които работят денонощно или почти денонощно, се обслужват от фармацевт, този фармацевт може да продава едновременно билети и лекарства и по този начин гарите ще станат денонощни аптеки. Примерно в Горна Оряховица няма денонощна аптека, но там гарата работи денонощно. Ако заплатата на един касиер, който продава билети, се дава вместо това на фармацевт, този фармацевт ще може денонощно да продава. Естествено, един човек не може денонощно да продава, но там някаква система на смени. Просто идеята ми е тези пари, които се дават в момента за касиери, да се дават на касиер-фармацевт, който касиер-фармацевт, когато му искат билети, издава билети, когато му искат аспирин, продава аспирин и може да води две отделни каси, каса за билети и каса за аспирини и антибиотици. Когато това стане, в България ще се появят повече денонощни аптеки, не само на Горна Оряховица, ами примерно в Дългопол, Белозем, Белослав, там гарите работят почти денонощно и ако на тези гари се въведе фармацевт, касиер, който да върти бизнеса, в тези дребни селища ще се появят почти денонощни аптеки, които сега ги няма и това би било от интерес на всички. Освен това, парите, които в момента се дават като заплата за касиери, когато те се дават на фармацевти, може да се намери някакъв взаимен интерес, при който фармацевтът да ползва гаровото помещение за своята аптека и част от парите, които е получил като заплата, да ги връща обратно под формата на наем за помещение, за да си помещава аптеката. Има такива различни варианти и е само въпрос на желание тези варианти да могат да се осъществят, да има повече аптеки в България с много по-удължени работни времена в сравнение с сега.